Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gartic Phone. Или иначе казано, играта, в която всеки казва дума и след това трябва да рисуваме, да познаваме, да рисуваме, да познаваме и така докато не видим накрая какви глупости всеки е направил. Преди да започнем, ако желаете още на играта, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Защото Васко да гама. Добре, готови ли сте? Айде! Васко да гама. Васко да гама. Васко да гама. Стойте, драги другари, легнете на земята. Моля! Мога ли да питам защо играта ми лагва? What? Компютъра ще ми умре. Добре дошъл в моя свят. Мале, това прилича на брошура от Kaufland. Но все пак, човекът съм сигурен, че ще познаем. Малко прилича на заек. Няма да лъжим. Така, боц. Добре, защо играта ми лагва? 380 яй не може да подкара игра за рисуване. Абе, как се делитва, бе? Маля, човек, ужас. Аз правя Пикачу, няма да лъжа. Пикачу, лайчо зио. Добре. После като знам колко ще се смеем... Хипопотами. Това е много траж дума, как да се стане? Може код суде са в моята дума. Е, добре, да ама... Това си Пикасото. Овъй, кой го е дал това, честно? Ох, знаете ли какво, няма да се мъча. Просто правим ето... А, не. Ето така. То се правим ето така. И то ние сме готови. Да, ама сега това нещо, как да го... направя? What? Моето маза би. Какво? Моето заприлича на съвсем различно. Good luck, който го познае. Айде бе, художници! Половината не сте готови. Не, естествено. Това са някакви бахти молните думи, човек, които ги измисля, наистина фантастичен. Нали? Е, да фак е това? What? Да фак е това, бе, брат. Го бърка. Джиджи, брат, аз не знам кога направим. Леле. Да, човек, аз как гледам какви думи ми са да пада и познавам, но ми най-тъпите неща ми са паднали. Аз просто съм тотално разочарован от това, което виждам. Стига е ваше, не е толкова зле. Аз не знам това кой го е дал, но ще се опитам да го пресъздам по-яко. Щото просто съм сигурен, че някой просто го е оплескал. Ето така. Ще се опитаме да замажем положението на някой. Опаля. Така. Хоп. Сега не ме била много в перспективата. Ама... Ето така да кажем. Малко по-тъмно, по-тъмно, по-светло. И аз съм готов. Ще трябва да рисуваме още по нещичко. Това ме притеснява. Бле. А, не, човек, това направо тия думи как да стана за толкова с кратко време. Какво?
Какъв е тоя пумпа, бе, брат? Аз не мога да повярвам, че някой пич е отделил толкова време за това нещо и е толкова симпъл. И криво. Май за мен говориш, ще убия. Може за мен, дай. Какво? Аз наистина това нещо... Не знам как си го представяте. What? Ако не е това, просто бих ви казал всички да се самоубиете. Мога да има невинни. Еми, какво да се прави? Ай сега да го отсветим. Така. Това ще са основните... Не. Основните цветове. Това тук. Това ето. Така. Ще му направя някакви мини детайли. Едно малко време не стига. Ай, как малко време? Ай, аз се старая. Желанието е важно. Я чакай малко. Значи, мен, тук ще му сложа една линия. Мен научиха много нарисуване в училище, но се справих. Да. Гарантирам се спрех. Да види моя дядо Коледа на какво приличам. Коце, знам какво си написал дори вече. О, добре, дядо Коледа. Браво, Сашко! Мазда Коледа, не! Ами крадец, защо бе крадец? Добре, браво, монстъре. Дядко Коледарко. Дядко Коледа. Съжалявам предварително. Оф, Ангеле! Ти не си завършил пред училища, брат! Ще те върнем в детската градина! Дядо Мраз! Дядо Мраз! Това са мои. Добре, че му е червеното по главата да се сетим и брадата. Така. Свърши времето, ти казвам. Коняр! Е, това не съм го видял абсолютно никъде! А, човек, това как да го да ги сметя? Какво е това, краде? Човек, който разложда кони. А накрая стига до сега. Аз ти драко. Оле! Уж по една дума. Еми, змей! Е, добре. Виж, коня е еволюирал доста приятно. Да. Мой към дракон. Коня ще ти рисува покемони. Какво глист, бе. Ангел го върна преди динозаврите. Едноклетъчно, брат, или двуклетъчно. Така прилича. Милият той. Което ми напомня, може да ни последвате в Инстаграм всичките долу в описанието. Това ще го кипя. Това ще го кипя. Това е някакъв който аз не разбрах. Инстаграм на Ангел. Този ще го кикнем определено. Нищо да е пак става. А, това Инстаграм ли е било? Ето, това ни прилича на Инстаграм. Това не прилича на Инстаграм, какво ви става? Това не е Инстаграм. Да, това не ми прилича. Не, Васето е за кик. Това е Инстаграм, буквално. Стример. Стример. Да фък, бе, мата. Оле, не, ти еволюирал твърде много. Защо има маса на глава? Това еволюирал твърде много. От Инстаграм към шмаркача, не. Е, Сашко го изкъртила. Браво, Сашко. Я дим какво си дава ти пъзел. А, ето откъде идва и това. Да, сетих се. Ето една нормална дума. Е, браво. Супер. Така, пъзел и сега някой направил... Не баш пъзел, ама. А, кой бе, банан ли е? Да. Тук ме са прецака накрая, всичко стана зелено. Купчето на руби. Да, бе, а купчето също бори за пъзел. А, ел, че го е направил така кривото. Да. Рубик куб. Рубик купче. Кърденца цяла епилепсия. Чайте да го видим пак. Моето било криво ли? Моето било криво ли? Патрица човек. Накрая че го е сгазила кола, брат. Ай, това не е правил, не, това не е мога. Да, и това,
Ясно. А, той го е написал в асето, аз го чета на някакъв такъв латински ва! Сето! Е! Сатаната пентаграм, брат! Моето е добро, само това ще кажа. Виж, поне са Ситю. Е, на днешния тангел може да е нарисува. Да, и то, защото е звездички. А, браво, монстър, браво, еволюира. Китайски ритуал. Делчо, моля ти се. При мен еволюира. Давай. Я да видим. А. Индианците! Уга, буга, уга, буга. А, добре. Аз го направих файн, мисля, че. Моля, такова нещо не е съществувало. Ето го, прилеп съм знак. Ще прилича на знаек. Аз си казах, че прилича на знаек. Прилепче. Това сега е станало на драко, нали? Нека познаем. Да, майче, това ще стане крадец. Монстър с две... Краде! Два вечерта. Той си е стъпил на бюрото ли, бе, брат? Човек, който стои на офисто. Монстъра се самонарисувал. И какво е дал той? Камикадзе. Ох, да. Това вече знам какво е станало. Брат, какво е това? Това е пиратка, брат. Това е пиратка. Той човек, това не можех да го нарисувам. Ай, стига. Ая, епик. Това са фейерверки, брат. Ти си направил епик фейл на Epic Games. Да. Фейерверки. След това съм бил аз. И съм направил една по-голяма такава. Това пиратка, бе. Това пиратка, бе. Монстър е направил... А не, това е Кочо. Happy New Year, добре. Надраскал е цялото небе. Нинджо, това никъде не го видях. Моите е брутал. Ангеле. Това много е еволирал, май. Доджо. Ангеле, няма да си представя какво ще стане. Няма търпение да го видите това. Защо има бандана, нинджата? Еми, не знам така се представя. Твърде много GTA. Нинджо, добре, Сашко е познала. Ето, виж, моето проработи. О, това е готино, това е готино. Кой го е оплескал? Монстъра ли? Блей, блей, злодей! Ето кой е нарисувал пумпала. Ами, пумпали! Пумпали! Аз се чуя какво е това, брат! Кой е това сърчице на пумпала? Еми, не малко по-шик. Добре. Айде мислете последна дума. То мисленето е по-трудната част. Значи шо не го измислиш предварително? Аз съм си го измислил предварително. Да. Айде бе, айде бе. Виждам, че не само рисуването ви е проблема, ами и мисленето. Съжалявам. Айде бе, айде бе. Нещо. Добре. Това определено... Няма да стане да, както си го представяте. Е, Ангеле! Не съм аз! Ех, Ангеле! Моите много добре виждам, че си ти. Видя ли, Ангеле? Познавате от... Така... Оп. Абе, май ще стане работата. И ще се от вас и заслужава така да изглежда, така че изи. Добре. Чакайте сега бързо, че нямаме време. Въй, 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 въй. Когато има много за рисуване, времето наистина е малко. Така. Е, трябва да се сетите. Мисля, че се постарах доста. Да! Защото Ангел е тук. Да, знам. Шалап, не е моето това. Моето е много хубаво даже. Абе, Ангеле, ще фана за главата. Не! Скоро те полез, ще имам получицата ве от тук. Така. Не, една предучилищна рисунка. Да как трябва да направя то така? Намо едно рокче да има. Добре, тук слагаме този цвят и аз мисля, че съм готов. Малко е Made in China Edition, ама... Като теб. Млъкни. Още съм ядосан на Ангел. Пак е писал глупости, нали? Оха, нямаше представа. Значи, това е единствения момент, в който не съм писал глупост.
Не, аз отказвам. Той. Защото съм сигурен, че моята рисунка е на крадеца. Това е някакво мутирало създание. Кълна се. Мат, стигаме, какви са тия теми, бе, мат. Не мога. Добре. Чакай. Поне ще се опитам. Ще се постарая. Моля. Наистина, всеки път почвате едно и също да давате и ми става тъпо. Малко разнообразие. Основно за тебе, Ангеле. Така. Тихо са, че се старая. Ти се стараеш. Това направо не мога да го повярвам. Тихо. Ай. Някакия формичките е най-преди. Въй. Така. Това трябва да е до тук. Ето така. Добре, аз май ще се справя. Само трябва да проверя нещо. Аха. Еми, добре. Не. Времето отново изтича. Притеснявам се. Така. Е, даже и това ще му оцеля. Ето, малък хинт. Моя е бай голям хинт. Е, ти си написал, всички знаем, че ти не можеш да рисуваш. Прав си. Е, знаете ли какво забравих? Чакайте. Ето така. Да се знае. То. Да се знае кой е майстора. Добре. Това макар и грозно ми харесва. Ангеле, едва ли си ти? Постарах се. Не вярвам, че имаш IQ-то да направиш дори и това. Ще видиш им. Така. Опа. Опитай се. То няма лошо. От опит глава не боли. Друго боли. А. Това го правим по-тъмно. Това по-светличко. Това пък в някакъв друг нюанс. Ето така. Сега само трябва да цъкам с отцветяването. Дано ми стигне време. Опаля. Имам предостатъчно. Въй, забравих да му направя нещо обаче. Еми това ще го направим малко по-така като... Малко като риба. Даже ми се прияда човек. Обаче знам, че беше по-правената дума. Какво е това, бе? Аз схванах това, което е нарисувано, но съм сигурен, че това не е било оригиналната идея, не знам. Добре, човек, защо? Яде ми се! Вие не сте хора, наистина. Вие не сте хора. Значи, безпощадни сте. Така. Тук ето така. Да. Това трябва да бъде обаче по-светло. Не стана работата. Добре, това трябва да бъде просто по-тъмно. Въй, направо искам да го изям. Да си го изям. Какво бе, Сашко? Интересно, кой искаш да си изядаш?
Ти що си имаш ядрено у вас, нали? Имам си ядрено у нас, да. Добре ти. Пилешко с гъби. Аз тук карам на фурнети, знаеш колко дена вече? Карай си ти. Аз съм готов. Време е да видим моето произведение на изкуството. Сам не си повярвам. Така, мисля, да видим. Ще станат много по-добре. Нямаше толкова шантави думи. CG. Какво? CG. Да, бе. Ако да, е била, добре. Сашко, не, Сашко, защо бе, брат? Ама и аз ако бях на място на Сашко, ще я да нарисувам това нещо. А това е Орео. Добре, това е... Какао? Изгорял бургер, милия CJ! Значи, вижте ми моето хубаво. Хубаво е. Ио! Е, изгорял човек. Мазър, бургер, бе. Нарисува, аз се постарах за него и ви го развалих. Къде видя Дюнер тук? Не, Дюнер е съвсем друго нещо, май. Така, CJ е старал на Макдоналдс, не мога да повярвам. Теле! Теле! Добре, а не е рождение. Кво е това, теле, брат? Какво стана, леле, леле. Телето е малкото на кръв. Господа ми е! Това беше на крадеца. О, не! О, не! О, не! От Телена, молеш се на Господ и... Колко време си от черта? Аз ще се гръмна. Това е много добро. С какви художници разполагам? О, гледца. Сашко, това ми прилича на нещо много грешно. Напълнено с всичко възможно. Дюнер с чест. Сос, добре, добре. Ей, монстър е прекалил малко с бялото. Фантазия. Браво, браво, браво. Крадец е направил мелба, брат. Как добре, че си го оцелил. Юнец! Не знам как. Аз съм го опаковал моя за вкъщи. Това е много месец нещо отвън. Да не ти кажа на какво ми прилича. Буквално прилича на п***те отгоре разрязано и за... Как, моля? Сашко, това че ти си мислиш за патки, що си в кавички момиче. Погледни как п***те нарисувал, бе, ти добре ли си? Спри да повтаряш тази глава, това е... Разрязан отгоре Ил Квинджо, не! Работи вътре! Не. Го е напълнил после. Така, Доберман. Е, то Доберман е старо на... А, то Доберман на нови неща. Пикинес, брат! Какво е това, бе, човек? Кога си виждал Доберман на петна, бе? Това прилича на... Той като сайх, брат! Ей, това! Ангели, видя ли, че не си ти? Какво е това, бе? Вай. Ааа, пак и двъстото. Това е фарал шарка по-скоро. Това е ял, май. Далматинец, добре. А, вау! Брат, защо опашката му е трети крак отзад? Моля. Абе... Не е стресван. Дебел рита в футбол. Ооо, това моето е еволюирало към много яко нещо. Вижте какво написах. Знам какво си написал, маняк, аз го рисувах. Така. Я гледай сам. Е, Бойко ли, бе? Е, ББ, 13-ти номер, даже капитанската лента му сложих. А, аз не ги следя тези неща. То зато и не знаех. А, Мбапе. Това е Мбапе. Знаех. Ти пък си го изпърлил, бе. Сашко е видяла всичко друго. Нямам думи. Волткик. А по-скоро Шейна, бе. Да, по-скоро Шейна. Това беше предложен. Гълъб с голям нос. Това не е стигнал. О, това не е станал на гълъб. Абсолютно. Това не прилича на гълъб. Това е минало после към много други неща. Чудех се. Чудах се дали да наблегна на това, че има рок или на това, че е пеликан. Много светло беше. Шарено пони. Не, май си го тим. Всеки път има пони, бе, брат. Добре.
Пълни на стероиди. Това само пълни, не. Това прича на оная маската, дето хората си я слагат. Да. Някакъв стреснат кон. Моето е брутално, само това ще ви кажем. А това ли е розова? Това е розова Годзила. Е, какво не е толкова лош? Това е перфектно, това е перфектно. Розов тирекс. Малко кръкъл. Моето е брутално. Какво пише? Чакай, чакай, гледай сега. Розов е на лиши го... Какво? Напиши го. Напиши го. Оле, господи... Доминевам! И той няма нищо общо, че далтонисли си, бе. Мале, тук е такъв трол. И всички станаха далтонисти. Да, да, да. Ангел пише розо, аз пише синен, той пише зелен. Това е далматинец динозавър. Виж, монстър, поне сме запазили изрудското. Така, и последното е... О, аз го правих. Не, надявам се убият. Да сте го познали. О, не, защо това е стигнало до така степен? Yeah, добре, повярвам, че успях да го ви позная. Няма да те представя какво мисля това. Да. Ангел. Е, виж, виж, пресъздадох я, добре. О, е, това е перфектно, това е перфектно. Това кой го е съсипал, кой го е съсипал? Ето. Да. Крадеца. Моля, крадец? Начален стади пише. На мен единствено дед ми се получи йозата. Кунг фу панда срещу... О, той го е познал! Моля! Да, аз си викам, по моля да е това. Добре, добре. Трябва да си го сейфна. Не мога да повярвам, че това сме го изкарали до края все пак. И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да сте се забавлявали и да сте се посмяли на нашите художествени умения. Ако е така, счупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.